Сега приветстваме в студиото ни Васил Василев, директор на Народния театър. Добро утро. Какво не беше обяснено преди пиесата? Всичко беше обяснено преди пиесата. Не беше обяснено, че 2018 година тази пиеса е издадена от университетското издание Свети Кирил Методий, Климент Охридски, извинявайте, и тя е публикувана книга 6 години Съюза на българските писатели по никакъв начин не е изразил ясна, точна позиция. Дали този текст може да бъде поставен или не може да бъде поставен. Вие много точно казахте, че 95-та година този текст е поставен, след което 2010-та година. Явно нивото на нацията е било достатъчно образовано, за да може да, да приеме този текст. Но, господин Василев, този текст очевидно не е безспорен. И въпросът тук е, сега ли трябваше тогава? Виждаме по колко различни теми сме толкова разделени и толкова не се чуваме дори и изпадаме в такива конфронтации за какво ли не. Точно сега ли в това разделено общество трябваше да се поставя този текст в Народния театър и да бъде, пак казвам, думите на академик Границки, провокация на българската чест и достоинство в навечерието на Архангелов ден, навечерието на годишни на боевете при Сливница и прочие. Защо сега? Много малко скоба, не случайно Архангелова задушница е войнишка задушница. Именно. Вижте, ние нашата програма не си е нагласена по църковен календар и по празници. Има неща, които има технически период, в който една пиеса се реализира. Никой от нас не е направил злонамерено избирането на тази дата. Тази дата е абсолютно, т.е. тези дати са абсолютно случайни. Ние, така че аз не виждам, и пак казвам, не виждам проблем в пиесата. Аз видях един огромен проблем, където имахме един изключително голям натиск, който натиск беше пиеса, която съществува, която казвам, че е печатана от университетско издание, тя да бъде цензурирана преди да бъде реализиран спектакъл. Това е нещо недопустимо в световната история, ако щете. Това граничи до нещо друго. Така че от тази гледна точка това не беше мирен протест. А какъв? Кой го организира? Кой стои зад него? Имате ли предположения? Аз не мога да ви кажа. Не, мога. Разбира се, че мога. Имаше, т.е. според това, което Столична община ни предаде като разрешение, това е протест, който защитава честта на историята, културата на нацията, мирен протест. Национално движение Бащино огнище са имали разрешение за протест от 15 до 19 часа. Това ни дадоха 19:30. 19:30. Добре, 19:30, общината това ни казва. Разрешението за протест е до, т.е. има едни лампи, които са пред Народен театър Иван Вазов. Това са, мисля, че около 6 метра преди стъпалата на театъра. Всички вие вчера видяхте как в даден момент просто тези хора тръгнаха да атакуват театъра и стигнаха до стълбите. Защо излязохте при тях? Защото за мен това е мирен протест. Това са български граждани. Излязох с любов към тях. И исках да им кажа само едно, просто да ни позволят този спектакъл да бъде гледан, да се даде оценка. Вътре в салона, между другото, имахме и зрители, които бяха от страната на протестиращите. Демек, извинявайте, не преценихте добре ситуацията. Вижте, изкуството не е място, където да разделя хора. Изкуството е място, където провокира, място, където ни кара да се замислим, да разберем кои сме. Пак ви казвам, има гледна точка. Гледната точка е, че спектакъла можем да съдим за него и за негова провокация едва тогава, когато сме го гледали. Преждеговорищият ваш събеседник каза, че е имал някога протест във Виена преди 100 години. Ние с 100 години ли се развиваме назад? Е първият въпрос. И нека да не забравяме, че в този текст във Виена, когато започва пиесата, тя казва следното нещо. Нашите славни български войници, които победиха дрипавата сръбска армия и тяхните австрийски контета. Кое не е ясно? За какво протестира? И днешният текст ли така се казва? И днешният текст така се казва. И днешният текст
този текст защитава достоинството на българската армия. Той не унижава по никакъв начин българската армия. И нека да не говорим празни думи, защото в крайна сметка ние изваждаме нещата от един контекст. Ние се хващаме за думата, а не гледаме голямото. Не гледаме как се развива действието. Но господин Василев, няма да отречете, че може би трябваше да се очаква подобна реакция. Тя тле от месеци тогава, когато беше изобщо казано, че ще се прави. А обмислихте ли изобщо някога през това време да откажете тази пиеса, да не се поставя в Народния театър? Вие ме прекарвате към цензура. Цензура... Не, питам ви. Обмислили цензура... ли сте го? Не. Не сте го обмислили? Не, разбира се, че не, защото в крайна сметка, пак казвам, 2024-та сме. В 2024-та ние стигаме в света на технологиите до много информации и би трябвало да сме повече образовани или явно имаме проблем с образованието към днешна дата и да разбираме какво е изкуството. Не може една позиция на един утвърден творец. Това е Бърнард Шоу. Безспорен автор. Безспорен автор, който говори и осмива войната, осмива героизирането на войната по някакъв начин. Нобелов лауреат. Всеки има право да харесва нещо или не харесва. Разбира се. От собствена позиция мога да кажа, че гледах вчера част от пиесата, защото се излучваше наживо. Само да допълня. И премиерата се състоя с около стотина зрители. Това беше само възможно, което се допусна до салона на театъра. И тук е момента да отправя апел на всички наши зрители, които не успяха по някакъв начин да стигнат. Опитахме се и изискахме да има коридор, в който нашите зрители да влезат, защото те бяха 750 човека, които останаха отвън, бяха обиждани, бяха унижавани. Всичко, каквото зависише от мен да сигнализирам органите, аз започнах още от 28 октомври, сигнализирал съм в Столична община, сигнализирах в СДВР. Дори преди два дена отправих апел към министъра на вътрешните работи, главния секретар. Тоест, ние написахме едно писмо за нашите притеснения. Ние написахме едно писмо, след като един от нашите рекламни материали пред театъра беше оскърнен, бяха залепени провокации. Ами, мисля, че 4 дена преди премиерата ще ви излъжа като дата събота. Моля, колегите, покажете една снимка, която вие ни донесохте и да я коментирате. Какво показваме на тази снимка сега, господин Василев? 10 часа и 30 минути предишния ден, преди протеста. Това, сряда. Това се е случило. Значи, това е пред Народния театър Иван Вазов. Това е коментара. Ако някой някога е пропуснал... Прилича на мач на Левските СК. Ами, вижте, чакайте, на протест... Чакайте, смятате, ние ви прекъснахме. Вие сте дали всички тези сигнали. Ето, нещо се е случило ден преди самия протест. Вижте, аз това. Не мога да коментирам. Какво ви казаха от МВР? Какво ви отговориха? Имахте ли отговор? Какъв съм аз, че някой да ми казва от МВР? Аз съм просто един директор на Народен театър. Вие пишете писмо, нямате ли отговор? Нямам отговор, за съжаление, нямам отговор, но добре, това, което беше от наша страна, възможността и това, до което ние можем да направим, просто да ги информираме и нашите притеснения. Не случайно, ден преди това, т.е. вчера, ние информирахме нашите зрители, че всичко, което е трябвало да направим, ние сме го направили, ние подсигурихме пълната охрана в театъра, и не допуснахме театъра да бъде вътре оскърнен. Видяхме ви вътре в театъра изключително емоционален, разбира се, след сцените, на които станахте и вие отвън свидетела и можем да кажем по някакъв начин и жертва. Коментира се естествено много за това, че протеста има и политическа окраса. Господин Василев, как отговаряте на критиката, че вие първи допуснахте политиката в Народния театър? Ето сега възползвам с това, което каза господин Границки. Припомни един стар сюжет, който няма общо с сегашната ситуация, но напрежението в Народния театър било тлело отдавна. Някои други хора допуснаха политиката в театъра. Кой? Някои други. И тя тлее от много отдавна това, но аз съм човека, който отстоявам демократичните принципи. Аз съм човека, който не позволих поради политически причини да се уволни един или друг. И аз съм човека, който заставам с ясно съзнание и няма да допусна цензура в театъра, в който ръковода. Не съм допускал
преди 18 години, когато ръководих Ловешкия театър и когато църковното настоятелство на град Ловеч искаше свалянето на пиесата, няма да допусна и сега. Не същата пиеса? Не, не. Ага, не, на друга. На друга пиеса, на друг ирландски автор, за хубаво или лошо, тези автори задават въпроси и проблеми, които след 100 години те бъдат обществото. Бих пожелал на членовете на Съюза на писателите да имат тази възможност и този мандат на време от 100 години те да провокират зрители, да провокират читатели. Но тук основният въпрос и основният проблем е в момента ние дотам ли докарахме нашето общество. Защото ако имаше проблем, то е проблема с четенето. Ако имаше проблем, то е проблема с неразбирането. Един истински образован българин, един истински еродирал българин, той не може да се срамува. Той може да се гордее. И вчера това, което се случи, не беше позора в Народния театър, беше позора пред Народния театър. Сега, това безспорно може да бъде едната перспектива, но дали пък не трябва да го погледнем по друг начин? Няма, но има неща, към които сме много чувствителни. Да си обясним, че сме такива, каквито сме като общество. Сега, само две неща искам да штрихирам. Вчера чухме пред театъра Нешко Робева, каза, плюят ни, а ние ще се правим, че вали. Журналиста Васил Василев пък каза, че пиеста е унизителна към нас, унижават българската чест и памет. Дали не е по-лесно в такива ситуации, наистина просто да не го правим? Това не знам, защото по странен начин ми напомня на Шарли Ебдо и това, когато засегнеш чувствата на дадена общност, какво става? Вижте, контекста, съвременния контекст е друг. Ние живеем в Европейския съюз. Да забравняваме европейски автор, това е безумие. Пак казвам, ако ни липсва национално достоинство, ако ни липсва национална образованост, това е проблем на съвременното общество. Иначе, вчера казано... беше ден, в който ден тези хора трябваше да посетят всички паметници, които са свързани с Сръбско-българската война. Там беше мястото. Извинявайте, иначе казано, защо избрахте изобщо тази пиеса в афишите си? Кратък отговор. Защо? Случайност. Това беше първата пиеса. Случайност. Джон Малкович е случайност. Не, пиесата е случайност. Бърнард Шоу е случайност. Пиесата е случайност. Джон Малкович, когато започнахме да водим разговор с него и когато поканих да режисира в Народния театър Дари Иван Вазов, това по принцип е актуално за всеки един режисьор, който поставя при нас, режисьора да сподели свое лично мнение и да каже коя пиеса иска да постави. Това е пиесата, която Джон Малкович в 85-та година прави първата си режисьорска работа. Той много искаше да я подари на България, защото тази пиеса навсякъде по целия свят в момента се играе и се говори за България. Ние, ако имаме... Въпросът е как се говори понякога, да? Скоро се говори, добре, вярвайте ми. Надявам се. Защото ние сме една изключително малка държава. Има държави, в които тази пиеса се играе и за пръв път научава думата България. Защото нашата активност е такава, защото ние можем само да разрушаваме. Ние не можем да градим. А какво мисли Джон Малкович за тези сцени от вчера? Говорихте, предполагам, с него. Дали той пък съжалява за това, което се случи? За това, че е докарано до това положение нацията. Това ли беше коментар? Знаете ли, преди време, когато разговаряхме с него, имаше... е много открит разговор и той каза следното нещо. Аз със своите възможности, своите пари, съм готов да дам достатъчно на един такъв писател от ранга на Бърнард Шоу да напише същата пиеса за Америка. Аз бих се гордял с това. Доколкото разбираме, всъщност той иска да осмее войната и изкуствения героизъм, който се въплащава на народа, за да отива да се бие, и е можел да избере и друга война, от Троянската до Френско-Пруската. Избира по някакъв начин Сръбско-българската, която е много важен елемент. Знаете каква е историята за тази пиеса в самото начало? Тя никога не е имала контекст. Къде се извършва действието? Първоначалната версия на пиеста, която е пусната, там и героите не са имали имена. Благодарение на един руски офицер, руски казвам, той дава идеята на Бърнард Шоу тази пиеса да се сатиризира в България. Може ли сега на финала, защото
трудно се разсейват наистина тези политически въпроси. Както от това, което се случи с Морфов, така и в момента това, което се случва. Вече ви питахме, но може ли пак да ни кажете, знаете ли кой наистина стои, ако това е активно мероприятие инсценирано, кой стои зад него? Вие знаете ли, имате ли подозрения, обоснования или предположения? Ние видяхме някои политически личности, които дори в фоето на театъра проявиха агресия. Но, пак казвам, аз не съм длъжностно лице, което да установява. Впрочем, в театъра видяхме, мисля, на кадрите и детектори за оръжие. Това означава ли, че сте очаквали високи гости на тази премиера? Не очаквахме високи гости. Ако имаше високи гости, може би режима на щеше да бъде друг. Това не звучи добре. Днес ще има ли... Ние очаквахме премиера. Разбирате, премиерата за нас е празник. Да. На премиерата присъстват посланици и те вчера част от тях гледаха. Премиерата присъстват гости от други световни театри. И аз, наистина, това е един... Ако има протест, той започна нормално. Как продължи, обаче всички видяхме. Моля ви, днес ще има ли постановка, защото е насрочена такава? И какви са... От мен не можете да искате цензур. Закона за закрила и развитие на културата казва, националните приоритети са демократизъм, свобода на художественото творчество и недопускане на цензура. Тази пиеса трябва да бъде виндяна, за да разберем какво мислят за нас. Да, но тази пиеса по никакъв начин не провокира, вярвайте. Тази пиеса може само, и то интересното е, че това е една много лековата пиеса, една много ситуационна пиеса. Добре. И ако тази ситуационна пиеса преобърна държавата с 24 часа и Богу, докъде стигнахме, нека просто да отделяме повече време за образование и култура. Културата не е враг на обществото. Тя го кара да върви напред. Оставка няма да подавате, защото исках хората отвън вашата оставка, но няма да подавате, нали? Или? Аз не разбирам този въпрос. Когато си вършиш работата, когато защитаваш театъра си, защото добре, вчера аз излязох в момента, в който тълпата тръгна да атакува Народен театър Иван Васов. В един емоционален момент казахте и оставката ще си подам, ако трябва. Имаше такъв цитат от вас. Всичко е възможно. Всичко е възможно в този свят. Аз съм горд, че не допуснахме оскърняването на Народен театър Иван Васов. Ние направихме вчерашната премиера благодаря на изпълните салони. Вие знаете ли, че в момента, т.е. публиката решава дали едно представление е добро или не е добро. Фактите към днешна дата са изкупени билети до края на ноември месец. Това казва нашата публика. Моля ви само, позволете ни нашата публика да влезе в салона. Позволете нашите актьори, ние да работим. Вчера ни отнеха правото на работа. Вчера някои хора искаха цензура. Добре. Вчера някои хора не допуснаха нашите зрители. За да пиесата бъде играна не пред камерна публика. Пиесата вчера беше играна и пред ваши колеги журналисти, да, за да може да бъде достъпна, за да се види какво ние правим. Нашето изкуство, нашата работа е публична. Господин Василев, много ви благодарим за този разговор. Той може да продължи и още, защото, за съжаление, коментираме културата в този контекст. И наистина, както и започнахме нашия разговор, всеки има право на своето мнение. Важно е как го изразява обаче. Харесваш, не харесваш нещо, не можеш да се налагаш от останалите. Ако всеки ден коментирахме постановки и каква е нашата работа, вярвайте, никога не имаше да допуснем това. Ще направим каквото зависи от нас. Благодаря ви.